Здравейте! В този урок ще научим как може да създаваме шаблони за предизвикателства. Ще научим и как може да ги използваме, за да създаваме наши предизвикателства. Шаблонът представлява идея, която вие сте създали и запазили, за да използвате по-късно. Т.е. за да я превърнете в предизвикателство в един бъдещ момент. За да създадете шаблон, отидете на зъбчатото колело в DIT и изберете първата опция – Моите шаблони. Вече съм на мястото, където може да виждам и създавам собствени шаблони. В момента нямам нито един създаден шаблон и сега ще създам нов. Отварят се параметрите на шаблона. Виждате, че шаблонът изглежда по същия начин, както предизвикателството, като има някои параметри, които са неактивни, т.е. в момента не може да ги определим. Тези параметри са наградата, точките и крайният срок. Тъй като са неактивни, те се появяват в сиво. Тези параметри можем да ги определим едва когато използваме готовия шаблон, за да го превърнем в предизвикателство. Нека създадем един шаблон. Имам идея за предизвикателство, която изисква да се нарисува домашния любимец. Ще използвам готови текстове за улеснение. Тъй като изискваме снимка на рисунката, избираме тип снимка на предизвикателството. Искам всеки един да вижда как останалите са изпълнили предизвикателството, затова в опцията Показване на изпълненията оставяме активно винаги. Сега ще си добавя картинка. Изчакваме тя да се активира. Ето. И записваме условието на шаблона за предизвикателство. Както казах, наградата, точките и крайният срок в момента са неактивни, така че не можем да ги попълним. Ако желаем, можем да напишем повече детайли за предизвикателството. Аз не смятам да напиша. Тук може да добавим някаква информация за нашата вътрешна употреба, бележки, които бихме искали да си напишем относно това предизвикателство. Това са данни, които не се виждат от останалите, т.е. само за наша употреба. И натискаме бутона Запази шаблона. В момента моят шаблон се създава и вече е активен. Когато натисна обратно към моите шаблони, аз ще го видя. Ако желая, може да го редактирам. Ако желая, мога и да го изтрия. Нека да предположим, че искам да активирам този шаблон, т.е. да го превърна в предизвикателство. Това, което трябва да направя е да кликна някъде по картинката на шаблона или върху самото бутонче Персонализирай и пусни. Преглеждам условието още веднъж, за да се уверя, че това е шаблонът, който ми е необходим. Натискам Персонализирай и пусни. Тук се появяват всички канали, които аз администрирам. Трябва да избера канала, в който бих искала да активирам този шаблон като предизвикателство. Избирам си канала и предизвикателството вече е създадено под демонстрационен канал, който съм избрала. Ако желая, нанасям някакви корекции. Ето тук вече можем да определим награда, точки, да зададем крайна дата и публикуваме. Сега
остава последната стъпка да изпратим предизвикателството до членовете на нашия канал. Така те ще разберат, че има ново предизвикателство и ще могат да участват. Избираме бутона "Предизвикай всички в този канал" и натискаме "Изпрати". Ето сега нашето предизвикателство вече е активно и членовете на нашия канал са уведомени за него. Тоест, те могат да участват вече в това предизвикателство. Използването на шаблони е изключително подходящо, когато искате да пуснете едно и също предизвикателство в много канали. Така създавате предизвикателството само веднъж като шаблон, след което го активирате като предизвикателство в желаните канали. Благодаря!